На прага на втория тур на местните избори, една от най-важните задачи пред правителството е да осигури честно провеждане на изборите. Тази задача в момента е още по-важна заради тревожната статистика за броя на изборните нарушения около първия тур. Рекорден брой са сигналите, които постъпиха в Министерството на вътрешните работи по време на предизборната кампания, в деня на вота и в дните след това. Повече от половината от всички сигнали, 1115, са за купуване на гласове. За това свидетелстват и появилите се видеозаписи за корупционни практики, които вече се разследват. Затова Министерския съвет, заедно с Министерството на вътрешните работи, умножава усилията си срещу купуването и продаването на гласове за балотажите в неделя. Подсигурено е засилено физическо присъствие на жандармерията в градове и региони, в които исторически е имало най-много сигнали за такава престъпна дейност. Екипите на МВР работят извънредно и в пълна мобилизация, за да ограничат максимално търговията с гласове. А вече е факт и още една ключова стъпка на правителството за гарантиране на честното и коректно отчитане на изборните резултати, а именно удостоверяването на машините за гласуване на балотажа. Въпреки извънредно кратките срокове за извършване на цялата процедура отново, Министерството на електронното управление работи денонощно и свърши работата си в срок. Докладът с удостоверяването вече е изпратен в Централната избирателна комисия. Това е изключително важно, за да не повторим печалния резултат с около половин милион невалидни гласа от първия тур. Заявявам най-отговорно, че до края на изборния ден на 5 ноември правителството ще направи всичко необходимо, за да могат българските граждани, когато видят резултатите, да бъдат уверени, че изборът, кой да управлява тяхното населено място, е решен от жителите му, а не от изборни манипулации.